ще ви покажа още една редстоун система, която мисля да е как... всъщност не знам, не съм някой ставал. Може и да ви хареса, опа, в котелното. Трябва да се върна, да излезна. Така, само да си увелича медията. Така. Ето, това не е къща. Малко е голяма, като само за редстоун система, но ето натискаме. Това снима. Нали, това светва. Лампата светва, но понякога Майнкрафта бъгва и тя не ще е. Сега ще отидем в котелното. Да, ето това става. Така, сега да видим. Що не ще да светне бутона? Бъгна. Така. Работи така, че този диспенсър пуска вагонетка върху тази релса, която докарва вагонетката до тази релса. От това тук подава сигнал до този трансформатор, после до клока, който се включва и тези светват и почват да свирят, нали, там, кой каквото прави. Така. Сега ще отидем в един друг сървър, в който ще го направя, понеже тук няма много свободно място, освен е тук. Мисля, че ще стане. Добре. И тук може. Ще ни трябва някакъв блок по избор, копче, табелкане, лампа, така, джубокс. Тук е врата. Не, първо диспенсър. И така. Започваме. Така ще е 2 блокчета или 3. Така. Пък 3 трябваше да е само тук. Седно. Така. Така. Още. Така и само тук. Правим така. Още не ни трябва блока по избор, нито бутона, така че... Опа. Редстоуна. Да. Тук съм сложил. Така. Сложих, да. Тя трябва много ме траса някога. Така. И от тук сега... Хайде да. Слагаме... Да. Джубокса. Седно. След малко ще се появят явно чинковете, още не са заредили. Заредете! Ето. Така. Сега би трябвало, като напълним този диспенсър с вагонетки. Да си сложим само една да го пробвам. За сега само. Така. Така. Тук съм пил. Това ще не подаде тук сигнал. Ясно. Така. О,
проблемът е решен. Да. Дето не съм пуснал тук това. Добре, вече наистина проблемът трябва да е решен. Ето, пак се уверявате, че не съм добър в туториалите. Както обикновено. Да. Така, сега да продължим нататък. С блокът по избор, тук да закриеме малко. Въпреки, че това е чак накрая, ама... И сега става. Или поне тук поне. Така. Сега тук. Ето това. Трябва пак да сложим един блок по избор. Дали не спира сигнала? Не. И върху този блок слагаме врата такава. За да може като се задейства релсата да се задейства и това. Вратата да се отвори. Сега тук обаче бутона ще трябва да е долу. Защото иначе няма как да го свържа. Я да видим. Аз съм го напълнито избогнатки. Тук ще си капна и без това за котелното ми трябва блокче. Така. Котелното ще ни трябва, за да си взимаме вагонетките отдолу. Да не правим всеки път нови. Ако сте на survival, да е. Я да видим сега. Ето за това ви говоря. Другото е много обикновено и просто. Няма какво да му се... Опа, грешното. Няма какво да му се мисли толкова. Аз така малко лошо направих, че го сложих така, ама... Така. Принципно мога и по-добре да го скрия, ама... Така, сега. След като сме направили това... Айде, то не е помещение, ама... Тази редстоун система е много лесна. Измислих си я днес. В училище. Така че, мисля, че всеки може да я направи. Само дето, тук вратата после ще трябва да тръгва нагоре. И така, тук с едни стълбички нагоре. Ама, това е друг въпрос, но по-добре да го направя сега, за да се ориентирам. Така. Не мога и едно блокче да ето. Така. Трябва да щупиме това и да го направим отгоре с някакъв друг покрив, ама сега не ми се прави. И ето тук така. И сега тук трябва да сложим блокчета. Така. Маскирахме го. Тук сега трябва да сложим едно котелно. Пак ще ми трябва такава врата и ръчка. За да може после да се седи отворена, нали? После, чак когато излезнеш. Я да видим обаче сега. Трябва да е някъде тук това. Ето. Да, така. Правим едно способче ето тук.
Тук си слагаме стълби да може да се качим нагоре. Не? Така, ето тук чупиме вагонетката. Гледаме за технически проблеми. Пълним си диспенсъра. И обикновените работи. Тук да видим технически проблеми. Добре, да сега да напълним диспенсъра и да го тестваме. Мисля да не го пълня целия, че няма смисъл. Така. Или пък по-добре, защото така да го правя, като мога. Това ще го щупих, не знам. Така. Какво беше това? Дърва. Така. Да, работи. Само ако успееш да ми целиш вратата. И отиваме в котелното. Защото няколко вагонетки явно са минали. Да. Просто трябва да изчупиме. Бутон. Забравих нещо много важно. Ето тук един бутон също, за да може все пак да се излиза. Ето така. Само дето трябва да си нацеля малко вратата. Аз така съм го маскирал. Като някакъв гигантски покрив, ето. И тук отзад да има къща. Ето го тук е котелно, стълбичките, вратичката. Тук обаче ми се е получило по-добре. Дай, може да си нагласите от тук това да и пак няколко вагонетки. Отиваме в котелното. Така, да не ви занимавам повече. И да не се занимавам. Това беше краят на днешния туториал. Ще се видим другия път с още някоя забавна редстоун система. Те как са влезни? Те ми едно отдолу. И работя върху Trade Shop. Хайде!